има Диана. Айде ти си. Четири. Една, два, три, четири. Четири. Исто како мене. Мани убаво. 6. Да ставим ночка трябва. Много интересно ги въртиш. Айде веднъж към мен. Класак, нели? Една, два, три, четири. Два. А тато, защо тук ми снимат? Само не. А ти трябва да тук, и това да тук, и това да тук, и това да тук, а за нямаме никой. Ще наявува и нещо тук пишуваше по моя компютър. То не ли ви са ключовечи, не ли? Словения не е Тато! Поплави ли? Тато, не ли ви Има са горе. ключовечи? Не ли? Има. Тато, ви са ключовечи, не ли? И се викат? Браво. Тато, ви са ключовечи и се викат? Човечиня. Да, и са човечи. Па шо знам, Соча, Драва. Тамо. Не знам. Драва, Сава, Тато, ти си наред. сестре. На. 4. Изволи ти. Ти си наред. Утре па почнува дождови сега. 3. Една стълен съм тебе. Вчера нека върне денеска. Ама температурите вече падят навечер слана вече има. Сега е 14 степена тук, ние сега ще там. се става. Ама нямаш место. Надвор. Кева сенос. Айде, как ще си ги ставам скупай. Айде. Така. За греени колко платиш месечно от прилика? 45 до 55. Около 50 евро. 50. Дайте паше. Смисъл, спадна. Ой. Нямаш проблем с А ти се даде. Не. А тук с дръвата скоро ти редах 2800. Сепейне, дюбре, качувайни по време. 6. Едно ще сави, не ли? Странно така. Ей, не е исто, не ли? Не, тук е обава парното. Проблем няма ли с ключувайнето? Не ли ви ключува? Се 6 сата опущат. Зависи от температурата каква е. Те сега е изключено. Изключено, ама аз съм на майца. Алули. А гледаме да си купу. Чала. Чиз. А при вас има ли сега 26 степени? Не знам. Имах коне. Трябва да я пущам климата, да видим на колко ти изключи. Викаме, деде. Спи, са на мене. Викам, нека ми се спи. И на тебе, Аз нали? вие ли ми си бе, деде? Ага. Много рано ти си приспал. Ако не е спала на чувка. Събавили станало 6 сато и после спал от 10 до 1,5. Я фай. Я спи.
Не. Спие керас. До 11 няма да заспие. Завършите ли играта? Пък гоздова страна и досадна. Трябва шоки измисля. Утре ќе продължим, не? Що ти правиш, Викторче? Всеки места. Що ти местиш? Човечинята? Ага. Майо, А, на това Фейсбуко, не ли там дека се списоко за достъпни за разговор? Раздвойно Тя тичина. са обучени, за разговор ще можеш, има точки. да, зелена. Ага, а на вашите има спално, ама защо стоe како камера е така, църно-бела техника, ама малечки. Кај точките дека стоят за тебе, само и на Лилето, што са фейсбуците, камери има. Не е камера. То, да не е телефон това. Може. Па ние сме изключени там за разговор. Не, точка не е имало, само како што е на компјутерот камера, не ли што е нацртано, за да уклучиш камерата, исто такво. Па шо знам, ке нас са изключени тия на Фейсбука за разговор. А кој го исклучува това? Јас? Ти не, или? А? Ти ли го изключуваш или ти? Да, јас. Па защо ти смета това? Шо ми смета? Да не ме замарат. Видят уключенци пък и силуват. Ето. Сега я снимам Виктория и тебе ти снимам. И мене ли? Епа. Сега ќе бидеме заедно с Викторчето. Шо сбориш? Сборе, това сликата? Не. А що прави Направо бухал круг, тато, а? Айде да ги направим бухал круг. Реде ги човечинят. Дай да ги правим бухал круг, а? Айде. Може и ти малце да ми помагаш. Ало ти ми да следи за кочката. Айде. Айде би, шо чакаш, прави ги ти. По круг. Голем круг, тато. Модите първо и после рътечите, а брус наред мротерите. Смаред това. Не, вижте. С наред рътечите и после ги бят наред оранжените, тогава ги бят наред зелените, брус наред оранжените. Телефона ли да снимаш, Майя? Колко ти трае снимка? Колко снимам, толкова. До сега е 10 минути. До сега е 10 минути. До сега е 10 минути. Така горе, Лели. Не, Аз тата. съм Викторчето. Ти удива, що е сликана. И гледаме си я тука. А най-више аз слушам, да, ще пее, а ще не знае от ти я снимаш, преко вика.
Изключи. Круго, видево, круго, де. Видево, круго.